Какво става, хора? Аз съм Георги Корги и днес ще ви покажа места, дето може да се криете, ако играете с приятел в Брокхейвън криеница. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате това видео. Така помагате на мен и на каналът ми. И да, нека да започваме. Между другото ви препоръчвам, като играете криеница с приятел, да бъдете малък. Ето тази новата къща. Така. На криеница с приятел, ако играете, например, може да се скриете ето тук отдолу. При сейфът. Ето тук може да се скриете. Така. Второто място, което ще ви покажа, е на най-горният етаж. Ето тук. Може да се скриете ето тук отзад. Така, може, ако приятелът ви прескочи и от тук отгоре, вие може през това време да дойдете така и да се скриете на друго място. Например, ето така. И няма да ви забележи. Третото място, което ще ви показвам, е в хладилника. Тук няма шанс да ви намери. Хайде да. И тук няма да ви намери въобще. И четвъртото място е ето тук под мивката. Няма да ви забележи. И така всеки път може да побеждавате. Ако играете с приятел и той е гледал този клип, може да проверявате на тези места. Така ще го намерите по-лесно. Но може пък да се изкрил и ето тук, например, на вашият приятел. На мен ми се е случило мой приятел да се крие тук отдолу. Ето така. Но не го правете, ако не сложите кашони. И това беше от мен, хора. Чао и до другият път.